Уважаеми зрители, продължаваме нашия разговор с професор доктор Емилия Константинова за таланта, творчеството, вдъхновението и разочарованията на художника Анастас Константинов. Изконното, библейското, знаците на много вярвания изграждат пластовете на неговия свят. Изкуствоведите твърдят, че картините му са пророчества за света. Какви бяха кодовете в неговите платна? Сега, честно казано, те първа ще се изследват, сигурна съм в това. Той остави много неразгадани кодове, както казахте вие, кодове. Да. Символиките обаче си имаше някакви, около, може би, както аз съм ги изброила, около 30-на символики, които са си негови. Да. Те си влизаха в скулптурата, в живописта, дори в мозайките в галерия Анастас. Така че тук съм убедена, че ти първа тези неща ще бъдат изследвани, разгадавани, говорено ще бъде за тях, нали, в бъдеще. Самия Анастас много пъти не можеше да си обясни какво рисува. Да. Още повече, че изкуството му винаги е било, както казахме, вече една импровизация и същевременно интуитивно правене, да, на това изкуство. Често пъти той е пред бялото платно и всичко идва някакси свише отгоре, да. Така че тези неща наистина ще говори много за тях те първа и ще се пише за тях. А с каква музика? Да, извинявайте, въпреки че изкуствоведите, нали, опитват се да обясняват и сега и в близкото минало неговите платна, но много ще говорим още. С каква музика бихте сравнили символиката на цветовете в неговите картини, защото те също имат, притежават множество внушения, въздействия? Абсолютно. При него изграждането на самите форми ставаше точно с използването на контраста между топло, студено и силната цветност, да, една изключително богата гама на цветове. Не случайно си беше пар екселанс, нали, точно живописец. Въпреки че понякога, за да си почива, отиваше в мозайката, в скулптурата, в рисунката. Има невероятни негови рисунки, които останаха за и за поколенията, не само в частните колекции. Така че бих казала наистина тази цветност, която изграждаше пластиката, да, на картините, изключително богата. Беше си майстор, наистина гениален творец в живописта. Пикасо казва, и сред хората копията са повече от оригиналите, а пък Анастас Константинов сякаш продължава тази мисъл с твърдението, че тази индивидуалност, която има в неговите картини, това е, което ги прави уникални, което ги отличава, и че най-важното е да не си копие и да не си индиго. Според вас, госпожо Константинова, какво бъдеще вещае съдбата за картините на Анастас Константинов в свят на реплики, на копия и на хора, които са под индигото на антикултурното? Ами при всички случаи този тип изкуство ще бъде все по-оценено. Знаем, съвременното изкуство върви в друга посока, използват се други медии, други средства и все по-назад остава използването на маслената боя върху платно. Именно за това, дори
бих казала, че в съвременните академии се набляга вече повече на концепциите, отколкото на занаята, да, на правене на този тип изкуство. Така че вече ще дойде един момент, когато няма кой да прави такъв тип изкуство, за съжаление. Но тази техника на правене на изкуство е надживяла времето си. Да. Значи, тя още от ренесансовите творци, от правенето на ръка на маслени бои, продължава, разбира се, да се прави от някои все още, нали, творци. Трудна техника е. Може би именно за това все повече творци изоставят този тип правене на живопис и все повече се обръщат към друг тип не с маслени бои, а с акрилни бои. Технология. Да, технологията вече отива в друга насока. Трудно е. Технологично Анастас, творбите му изискваха технологично време. Това са многослойна маслена, да, живопис, всеки слой трябва да изсъхне. И понякога се чака месец, докато изсъхне единия слой, да се нанесе следващия, така че той работеше с няколко творби наведнъж. Да, така че да, може да ги съчетава. Да, заради самата технология. Името на Анастас означава от гръцки възкресение. Какво се стремеше да възкреси той в своите картини, които много често са били разпълнени на кръст? Ами мисли, чувства, ако щете, невидим свят, който за обикновените хора е недосигаем почти. В днешно време всеки забързан с работата си. Друг свят е. Определено е друг свят. И при всички случаи, пак повтарям, ти първо ще бъде изследвано. Тези езика нови на виждания картини, да, в неговите творби, тълкования, които дори в цветово отношение има отношение към друг тип тълкуване. Четох, че е работил своите творби понякога много дълго време и в продължение на години, което освен на техническото време, което е изисквало изработването на картините, и може би той твърди в едно свое интервю, че е толкова бавен процеса, защото не винаги е имал концепция за това каква да бъде цялостта на творбата. Бихте ли споделили история, свързана с картина на Анастас Константинов, която да го прави по-достъпен и близък за нас, публиката, която гледа неговите картини? Имам предвид да се докоснем до неговото ателие и до творческия процес. Ами, изключително сложно е. Значи, дори картината, която виждате, да, на екрана в момента, е трудно обяснима. По простата причина, че тук няма илюстрации. Всичко е както в джаза, импровизация. Да. То се ражда на момент. И е моментно състояние. То идва, запечатва се и изчезва. Вече следващите поколенията, зрителя, нали, почва сам да си го обясни. Бих казала демократично изкуство. Да. Всеки по свой начин може, нали, чисто за публика, която е лаик в това отношение, нали, непрофесионална, неподготвена. Творбите привличат на първо място цветността с това съчетание на цветовете. Изключително сложни. Сложни неща никога няма да предизвикат комфорт у зрителя. Защото трябва да се замисли. Да, винаги ще предизвикат
точно както казахте вие, някаква философска мисъл, ако щете и психология. Да. Така че комфортни очаквайте от творбите на Настас и обяснение някакво, конкретно. Понякога е по-добре дискомфорт, който е свързан с толкова дълбоки послания, отколкото комфорт, повърхностен комфорт. И тъй като казахте демократично изкуство, истинското изкуство стои или би трябвало да стои над политическите норми и идеологеми, над конюнктурното и това да определя неговата непреходност. Струва ми се, че понякога неразбирането и цензурата, които освен че бележат твореца в неговия житейски път, без да искат, го тласкат към едни още по-големи творчески висоти. Мислите ли, че това се отнася и за Анастас Константинов? Ми с пълна сила. Значи не случайно той е харизматична личност. Бих казала даже чешит на моменти. Бунтар. Така че всяко нещо в определени цикли, това е дълга тема, разбира се, за отделните цикли, те са инспирирани от живота. Не само от невидимия свят. Да. Но всичко е в такова съчетание и богатство, че само един гений, нали, може да роди тези тематики в творчеството си. Казва, че истинският художник е разбран само от няколко човека, а знаменитият от още по-малко. Неразбран, но обичан ли си отиде Анастас Константинов? При всички случаи обичан. Разбира се, имаше конфликти, спорове с много хора, но както се казва, в спора се ражда понякога истината. Въпреки това, той умееше да променя тези положения. Тоест в един момент да бъде контра и да отстоява своите принципи, и в следващия момент да убеждава свой събеседник, че това, което казва, е правилното. И наистина със своите аргументи той убеждаваше хората. Така че не знам такъв човек, който да е с някакво лошо чувство останал от неговата личност. Освен това, той е широко скроена личност. Човек, да. Така че, както казваше той, има хора, които са скроени с малките ножички за мустачки, но има хора, които са скроени с голямата ножица, нали? И той беше точно от този тип личности. Да, широко скроен. И накрая на нашия разговор, госпожо Константинова, за какво мечтаеше Анастас Константинов и остана ли нещо, което да е недоизказано от него и от четката му? Ами при всички случаи има много недоизказани неща. Определено обаче с Анастас, продължение на много години, от 1994 година, ние изградихме един храм на изкуството в Стария град, галерия Анастас, която винаги сме си говорили, че дори голяма част от картините да отидат в колекционери, в частни лица. Това нещо ще остане за поколение след нас. И слава Богу, защото по този начин знаем, че това, което сме правили, не е било напразно. Другото нещо е, че това, което изградихме, не е на случайно място. Да. Той е в центъра на Стария град. Знаем, че там е доказано, са живяли хора от преди 8000 години. Това са различни цивилизации, пластове, култура, които при всички случаи неминуемо това се отрази в творчеството на Анастас. Той там на това място се чувстваше най-комфортно да прави изкуство. Така че за щастие
следващата година някак си пак съвпада с откриването на Пловдив, Европейска столица на културата. Ще открием и официално музей Галерия Настас. Пожелавам ви много-много успехи в тази посока, защото съм сигурна, че човек, който е създал толкова красиво, стойностно и сложно изкуство, няма как да бъде забравен и със сигурност хората ще имат нужда от неговите картини. За мен и за нашите зрители винаги е удоволствие да станем съпричастни и да научим малко повече за такива стожери на българската култура, за техните съдби и творчески предизвикателства. Анастас Константинов е неоспоримо доказателство за това. Неговите художествени послания и философско откровение са за нас един вид търсене на човешкото и на красотата. Много ви благодаря за този разговор, госпожо Константинова. Уважаеми зрители, вие бяхте с Културен поглед. До нови срещи!